called name taxons. Какво означава так? Това е тактичен антиизвънземен пич. Това е буквално пича, което е специално извънземното с трите краставички там. Така. Когато си открили темата за тази годишния Game Jam, ние си замислихме, че много хора биха предполучили какво ще застава нещата, но ние всъщност поехме по малко по-дива посока и се замислихме, когато ти кажат какво ще правиш сега, ти наистина ще си помислиш, че си в някакво напречно състояние. Например, специално ако се смяташ. Знам това, че е правено много пъти, обаче просто можем да се задържим. Беше прекалено добро, за да не го изпуснем. Нашият пич, антиизвънземният пич, за вас може да Арнолд Шварценегер, Дюк Нюкъм, за нас е един прост пич, който си го обожаваме. Той, горе-долу, неговата личност е много мистериозна и неговата цел в нашата игра е да победи извънземното нападение на Земята. Да. Това е нашия пич. Вашата роля в тази игра е да помогнете на него чрез битвата графика сложили контролер спорт и спорт с клавиатура, с която може да контролирате, за да може да вникнете в един от корабите майки и за да можете да обърнете кораба майки срещу другите кораби и горе-долу да спасите положението, да спасите деня и да всичко да завърши с добър край. Така. Всъщност, това, че той е един пич, не го прави безпомощен. Той всъщност има доста готино лезер оръжие, което прави звуци, и също така най-важното нещо в нашата игра е готиния му бял костюм, който всъщност, когато той го облече, може да се превръща в призрак, който буквално го прави по-силен от Супермен в нашата игра. И аз съм такъв да го пиша, нашата игра е качена в Game Jam 2015 повече, трябва да се следи да я провери. Вашата роля в нашия 8-битов ретро сайт-скролър е да проверите дали с този супер пич, като нормален човек, можете да извършите в една игришка всичките негови задължения, т.е. да спасите Земята един вид. Знаете, някои нивата са мудни, някои нива са доста трудни, обаче ако истинно мислите, че заслужавате да играете с пич като този, трябва да сте подготвени. Бъдем от едно на наше ниво. Да.